Добър ден! Отново Игорь Скън с подкаста на Операция Кино в офиса на Булгаснет. Аз съм Благойчо, това е Жорката, а там усеща деската и митаченцето. Здравейте! Кажете здравей там. Здравей, Благойче! Ей! Значи, миналия път си говорихме за Стивън Кинг и за екранизацията. Днес ще си говорим само единствено за конкретна книга на Кинг и това е то, която май всички много харесваме, май се оказва. Ще си говорим за книгата то, ще си говорим за старата екранизация, екранизацийка. И разбира се, повода е новия филм на Андрес Мушети, който излезе съвсем скоро. Той е Шеф Цента. Преди обаче да говорим за тия неща, ще дадем думата на две аматьорчета, както направихме миналия път. Ще им осигурим, нали, трибуна, за да могат да се изложат в съучастничество с Елфа, който за разлика от тях не се излага. Шегувам се, разбира си. Не. Шегувам се, и Елфа не се справя добре. Беше шегата, да, според мен. То е вярно, това не е шега. Ти затова се пошегува, аз истината казвам. Това смешно момче. Добре, ние ще продължим с нашата велика прекрасна дискусия след този прекрасен репортаж, който ще видите сега. Здравейте, аз съм вашето Елфче. Това мисля, че един наш приятел от друг подкаст го е казал. Здравей, Дани. Сега, как ти де? Добре, преди онези тапаци в студиото да си изказали относно то, книгата, старата екранизация, новата екранизация, аз да си хвърля моите два цента ли бяха? Той израз много мраза, супер тъпе, да умре Бек Бедели там, който го измисли. Той не го измисли, той, как ти де? Ху, какво мисли за книгата? Ще бъда кратък. Книгата е вау, книгата е превъзходна. То е всъщност първото нещо, което съм чел от Стивън Кинг. За огромно съжаление на краля, бях твърде малък, за да я разбера толкова пълноценно, колкото той е написал. Но въпреки това, се влюбих директно в нея. Директно хванах. Хванах родителите ми и казах, отиваме до книжарницата, искам да си купя то. Защото не беше моя, когато я четох. И исках да имам. Обаче в шибаната книжарница имаше само втора част и така си останах с втора част. Не успях да си купя и първа, за да си ги имам като колекция. Но това не пречи на книгата да е феноменална. Гостите ни, книжните плъхове, след това мисля, че са доста по-така обяснителни по отношение на литературната творба. Какво, нека да говорим за кино, какво мисля за първата екранизация от 90-та година и за тази от преди няколко седмици, която все още се върти по кината. Well, първата, в първата имаш един невероятен Тим Кари, който е феноменален Пеннивайз. Дори чисто визуално, как да е. Всичко останало, добре, с едно-две малки изключения, не е задоволителна, както много други екранизации на Стивън Кинг, е слаба като цяло, нали, особено ако е паралел с книгата. Какво обаче мисля за новата екранизация? Well, вероятно, моето мнение ще е така доста сингъл, доста единично, не ми хареса. Дори не бях толкова хайпнат, нали, да кажеш, да чакам с невероятното нетърпение, да съм турбо разочарован. Разочароваме това, че не беше толкова Стивън Кинг, колкото аз исках, може би. Да, все пак съм имал някакви очаквания. Супер за хората, които им е харесало, чудесно. За мен обаче неща като преклено overuse на jumpscare-а и някои определени прояви на Pennywise. Няма проблем с Скарсгард, страхотен е. Някои определени моменти, в които се опитват да е страшен, той не е страшен, той е смешен, той е ужасен, пародиен е. Но иначе кудос за хлапетата, за любовния триъгълник Бил Бен и Беверли, Би-би-би. Това са почти като соковете. Между другото, те тримата бяха феноменални, обаче Еди беше за мен много як, страхотен. Майк също. Майк не, извинявай, обърках се. Майк от Stranger Things. Така, Рич беше cool. Нали, всичките пубертети в киното се забавлявах. Както и да е, прекалявам. Филма не ми хареса, 6 от 10 му давам. Няма да си го пусна скоро пак. Чакаме час втора и да видим какво ще стане там. Може би като завършен продукт ще е по-добре. Или ако си го гледам вкъщи на по-тихичко, ще е по-добре. Или директорът скат без булшита. Както и да е, да видим какво ще каже гостите ни от предната анкета, от предния ни епизод за Стивън Кинг. Кой беше той? Ще видите след секунда. С мен е Ицето Блажев. Здравей, Ице. Здрасти. Миналия път го бях хванал тясно в една малката стаечка и му задах неудобни въпроси, но той се справи много добре. Дубъл след дубъл. Да, беше изпитание. Добре, сега си обещахме да си говорим за то. Първият въпрос, книгата. Какво мислиш за нея?
то с този почваме и на практика свършваме реално, защото така. Книгата е важната. Никакво мисля, че тя е велика, аз всъщност днес я взех и я прочетох пак. Днес, той чете по-моему. Шегувам се. Днес си я прелистих пак с огромно удоволствие и наистина тези сцени в миналото, всяко от лапетата, неговите срещи с Том, когато да. Са сами, мен да, са, да. Всъщност тези са ми готините сцени, защото като са заедно, те са сила, има меджик, има, случва се тази енергия, мистиката, която се формира. Обаче като са сами, те трябва да са дяволски смели. И всъщност това е което ми грабна отново поглед, как се справяш сам с битките си. Точно така, т.е. перефраза на Съединението прави силата, нали? Българщината преди всичко. Боже господа! Добре, да не разводняваме темата. Разбирам, че харесваш книгата. Естествено, няма нормален човек на тази планета, който да не харесва книгата. Може би някакви мами само заради някои сцени. Мами, беги мами. Какви иначе смисъл? Факъм. Let them die. Те и нови им форум. Така, пак е на Том форум. Не бе. Филмите. Стария филм, новия филм, какво мислиш? Гледал съм стария само, за новия не намерих време, но сигурно е много як. Смисъл. Няма. Пести си времето. Не. Как ти иде? Няма да, няма да ти налагам мнението. Не, аз със сигурност. Значи, аз и миналия път това го казах. Ако гонят, следват книгата добре, филмът ще е хубав. Ако не е хубав, отново можете да си прочетете книгата. Така че. Злен, ти беше прав, нали, в контекста на предните филми, които спомена, но за мен не се е получил. Няма, да. Ще намериш време, ще го гледаш и след това можеш да драснеш коментар под видеото. Тръпката от момента, в който виждаш Джорджи, жълтия такова дъждобрана върху него, как гони тази лодчица, която прескача по вайте. Това е същото, като вие, като си чуете мелодията на така Star Wars. Емоция. И тази емоция, като те грабне, не виждам грешка. Няма добре. Как да го направиш, защото Уилф, Данхия, Джорджи и натам-нататък всичко си идва на място. Да. Често казано, нали, ако направим паралел между предишния и новия филм, сцената с Джорджи, където си халосва главата, в новия филм е значително по-смешно. Чух какво се случва с него. Да, доста странно, но така са си решили. Добре, благодаря ти за този инпут. Продължай да се наслаждаваш на клоните. Надявам се да не ядеш Макдоналдс. Никой нормален човек не яде там. Напротив. Отиди до мола, нали, отдели 5 минути, може да не гледаш филма, виж Макдоналдс какво се случи. Макдоналдс ни плаща за тази реклама. Курс за Макдоналдс, курс за клоните, курс за елфите. Благодаря ти, Ице. И сега остана още един книжен приятел. Още един книжен приятел, който трябва да си каже мнението по въпроса. То. Само след секунда. Тук съм и с втория ни гост. Това е Слави. Познавате го от предния епизод, когато също в малката стаечка го тормозих с любими книги, екранизации по Стивън Кинг. И е време да си говорим за то. Здравей, Слави! Здрасти! Искам да ми кажеш, кефи ли те то като книжен материал и имаш някакви забележки, като плюсови минуси? Като книжен материал, безспорно. Даже някак го определят като библията на ужасе, но някъде това е окей. Защото Кинг използва най-добрите оръжия на ужаса тук. Най-добрите, по-скоро на страшната литература. Той самия разделя това чувство на три. На страх, на ужас и на отвращение. Той смята, че най-силното оръжие е страха, което е един по-постоянен процес, който тече през цялата книга. Това се усеща много, много е наситено в това отношение книгата. Докато ужас е последния крайния елемент на страха, който изведнъж избоява просто знанието ти. Той е внезапен, той е краткотраен. Той се пуска в тия два елемента на страшната литература по блестящ начин, докато отвращението, което той счита за слаб, което наистина е слаб, като оръжие го остава на заден план. И именно за това според мен е най-силната страна на то като книга. Добре, още един фен на книгата. Чакаме да намерим някой, който ни я харесва. Хубаво, добре, гледал ли си стария филм, новия филм, какво мисли за тях? Кой ти е по-любим? И двата съм гледал и смятам, че двата имат и силни и слаби страни. Така. Като новия е наистина доста впечатляваш, като ефекти, като опит така да пресъздаде книгата, наистина, особено в края, доста наделява на стария филм, края на новия, доста по-добър е, доста по-близо книгата, макар че всички опитват да избягват някои моменти там, но сякаш се е получило много по-добре в тази част. Ако имам някакви забележки към него, които не ми харесаха толкова, по-скоро бяха субективни.
Mm-hmm. Да кажем... Като, например? Новия клон е много готин. Те кефи Пеннивайз. Кефи ме, много е готин, много е жив, обаче може би е твърде холивудски, както е звучи, като за кино. Mm-hmm. Твърде някакси експлозивен, твърде нечовешки, докато другия изглежда по-скоро на психар, който се е облякал, който се е намазал с боя. Обаче това има нещо готино в това. Тоест, да. Първият път, когато той се изкара зъбите, когато погледа на страшно, това е някакси, о, вау, какво става, да. Нали? Виж го само това. Човешко. Изглежда, да, по-човешки е, по-естествен. Бих си представил как го срещна на улицата наистина. И който е виждал клон в цирка ми, те така изглеждат. Докато другия беше по-неестествен. И това според мен правеше стария клоун, колкото и да е по-обикновен, по-плашещ, по-запомнящ се. Аз мога да се съглася тук. Не, че ме питаш, но да, всъщност точно това, че прекалено беше, може би още от началото или много бързо минаваше в тази плашещата си фаза, мен това не ме кефеше. Чисто визуално. А, чисто визуално е стъпотно, да, чисто и като ефекти, стабилен, като това е много готино, но може би това е малко мкусиш, то е чисто субективно, на мен ми е така. Е, ти кажеш, при теб е така, има хора, които сигурно ще харесат повече. Има много хора, да, повечето, 99% го харесат. Пак, доста впечатляваш и втората забележка, която имам, която така ми е именно за тия оръжия на страшното, които въжете за киното. Но в киното има едно четвърто оръжие, което не може да се появи в книгите, и то е това да те стреснат. Mm-hmm. И това го има в киното. Някак да има ефекти, някак да има изведнъж внезапна музика в книгата. Нали? Това е невъзможно. Това хареса ли ти във филма? Смятам, че то също е слабо оръжие на ужас. И смятам, че един от недостатъците на филма е, че много наблегнаха на... Прекалено много беше. На страскането и на това да те погносят. Много повече, отколкото на първите две оръжия, които са много по-силни и много по-трайни в съзнанието на зрителя в случая или на читателя при литературата. И може би това са нещата, които бих казал като забележки. Но от позитивна страна, изключително много харесах дечицата, бяха страхотни. Това е чудесно, ние тук всички харесваме много дечицата. Взаимоотношенията между героите бяха прекрасни просто, много, много добре ги бяха подбрали. Каста е чудесен. Да, страхотен, да. Страхотен каст. Интересно ми е много, това не имах възможност да говоря с такъв човек, защото всички са гледали то. Да кажем стария или са чели книгата, или поне знае за какво става дума. И ми е много интересно как реагира на филма човек, който няма представа. Който не е чел. Който няма никаква представа, може би дори от творчеството на Стивен Кинг, който няма никаква представа. Изключително ми е интересно, защото имам някакво такова чувство, че филма беше направен по-скоро за нас, нали? За хората, които знаят какво за е фенове. То. Да, сякаш имаше неща, които не съм сигурен дали ще ги разберат хората, които не познаят от по-рано. По мое мнение, този филм, ако беше, как да кажа, нали, в въображаемата паралелна вселена, където не съществува Стивън Кинг и неговото то и просто се появи този филм, според мен щяхме да го подминем брутално. Пример ще дам Stranger Things, които страхотно се представят. Сега всички чакаме втори сезон, обаче и вдигнаха много летвата, въпреки че са ремикс на ремикса на ремикса и нали, са един такъв хубав колаж, както нали, и Боа беше казал в епизода Stranger Things. Но тук този филм, точно с тези, с overuse на отвращението, не представи нищо по-специфично и не направи този филм специален и се харесва много от хората, които са фенове на книгата, точно защото може би се радват на всички готини неща, които са видели във филма. Да, и това, между другото, още един плюс тая връзка, сякаш бяха по-смели от създателите на стария филм, сякаш имаше някои моменти, които другите ги бяха пропуснали, те тук се осмелили да ги поставят, да. Нали, на лентата. Докато стария липсваше много и да. Финала наистина тук е представен много по-близкото до реалното, колкото и да е далече, все пак е доста по-добър. Новия филм има стабилни плюсове, има също толкова много меят на него, защото нали, използвате някакви турбоклишета, които са мега дразнещи и кайнда нали, тушират супер якото в екранизацията. Ами добре, имаш ли още нещо такова да добавиш? Да, още нещо искам да кажа. С изключително нетърпение очаквам да видя какво ще направят по играта на Джералд, защото знам, че и там снимат. Да. И... Ти миналия път спомена. Да, тя е една от любимите ми книги, изключително много, така че с това бих завършил с едно чувство за надежда. Позитивни мисли. И филма, да, все пак и накрая за филма, за който говорим, все пак
имам, останах с позитивно по-скоро впечатление. Не е топ 5 със сигурност филма на Кинг, може би е в така, доста по-добре се нарежда от другия на Кинг. Не, мога би дори в топ 10, нали? Хубав филм беше. Все пак беше хубав филм. Така ще така казваш. Еми, Слави явно ми препоръчва филма, така че който не го е гледал до сега, да го гледа. Който не е чел книгата, да прочете книгата или пък не знам всъщност. Моля се, книгата задължително. Да гледа филма и ако е десен от към книга, да каже какво мисли за филм и след това да прочете книгата и да види всъщност за какво и да реч. Благодаря ти, Слави, благодаря и на двамата ни книжни гости, благодаря и на себе си. И така, връщаме се обратно в студиото на Булгаснет, където филмовите и литерати не са бе. Тези прекрасни хора, които са събрали да говорят за тоа, ще си кажат своето мнение. Wow. Това беше невероятно включване. Възхитени, потресени сме. Жоро е много топо. Не дай да плачеш. Сега от всички нас тук, всъщност Жоро е човека, който е писал за новия филм. Той ще говори много за новия филм, но се надявам сега да си говорим първо за книгата и там също да се включиш много активно, защото той е чел и книгата и направи интересни паралели, като правеше ревюто. Първо за книгата. Какво мислим за книгата, защо е яка, как е тръгнала, т.е. вдъхновението на Кинг за този роман и прочие неща. Кой иска да започне, Дринов? Той знаеш, че аз не започвам. Да, знам. Очевидно беше. Добре, тогава така. Нашата частната дивана ще започне да получвайки от мен. Естествено, че това е супер яка книга. Това е първият ми роман на Кинг и си остана един от най-любимите. Вдъхновението му за Пеннивайз е много пласто. Смятам, че всеки поне веднъж е чул или видял чело някъде, където се казва, че вдъхновението му идва от Макдоналдс, идва от няколко клона, които са популярни по това време, от Серения убиец. Как му беше името? Джон Уейн Гейси. Аз не съм 100% сигурен, че Кинг директно е реферирал към Пого, защото Пого има да, Гейси. Да. Сигурно с Пого, когато го хващат, той през 70-те години нали, се превръща в някаква анти-икона, с това, че е наистина ужасяващо гаден тип. Несъмнено му е повлияло и това. Със сигурност нещичко има, нали? Със сигурност няма как и да кажем, тия петима са дали основата на Пеннивайз. Той всъщност Кинг началото си представя книгата по-скоро история за трол, който живее под мост. Само, че не трол, който живее под мост, който живее в канализацията на грачето Дери. Съответно, в крайна сметка нали, не е трол, е клон, но е доста по-плашещ този вариант всъщност, като се замислиш. Жора? Дринов? Ще да кажа Трол 2 е по-плашещ. Гледал ли си Трол 2? Гледал съм го до половината. Аз съм гледал само Трол. Това е ужасно. Няма значение. Е, трудно е да кажеш кое може да бъде по-страшно, след като вече имаш някаква такава икона. В смисъл, това е някакво глупо твърдение. Добре, страхотни пуци. Да. На мен това, което ми е страшно в клона е, че той не е просто клона. В смисъл, това е нещо, което вече казах няколко пъти по темата, но той символизира някакъв много по-дълбок и по-голям ужас и всъщност се променя спрямо от това, кой чете книгата или кой гледа филма. И нали, в случай спрямо различните характери и преживявания на децата. И това е нещо, което на мен много ми харесва и това е, което ме плаши всъщност. Че той е многопрофилен образ. Mm-hmm. То всъщност идеята е, че като си говорим за клони, за шутове, за всякакви такива жокери и прочие неща, се оказва, че ако направиш някакъв такъв поглед по-назад миналото, те не са непременно смешни и забавни образи. В така, дворовете на аристократи и прочие. Много често те хора са се свързвали по-скоро с... Да, разбира се, те трябва да забавляват по някакъв начин, но те са били предимно меланхолични и тъжни хора. Mm-hmm. Някои от тях дори си буквално са били подлагани на изтезания, ако не успяват да различат. Имали са изкуствени усмивки, дори буквално са ги мютилейтвали. Така на български мютилейтвали. Обезобразявали. Но е интересно, защото в средновековието го има при Уилям Шекспир имаш такива клонови фигури. Те много често асоциират с смърт, с мрачни тайни, с някакви загуби. Абе, да фул е... Точно това си мислех. Да. И разбира се, в поп-културата това го има доста отдавна с, разбира се, архизлодея на Батман, който се казва Жокера, и който, да, също е една психопатска фигура. Тя не започва непременно от тях толкова мрачно, колкото е в последните години, но несъмнено е повлияна от този наистина доста дуален образ на нещо, което може едновременно да бъде забавно и плашещо. Освен това не забравяме, усмивката на клона е, тя е маска, тя е фалшива. То, всичкото му е маска и мисля, че оттам идва точно от страшното, че ти не знаеш какво реално стои зад това нещо. Даваш си сметка, че всъщност тебе е нещо фалшиво, което изглежда по един начин, може би по някакви други причини, не очевидните, че искате да забавлява.
Освен това смятам, че за много по-малки деца, говоря за такива по 4-5 годишна възраст, клона е даже още по-страшно, отколкото за вече по-пораснали хора, понеже докато са малки, децата свикват да виждат един тип лица и дори като видят мъж, който е с много голяма брада, те се плашат и се стряскат се от него. Представи си, като видят някой бодесън по такъв начин, направен по толкова естествено, как ще му бъде смешно и забавно нещо такова, а няма да се насере от страх. Аз съм си извадил един цитат, може ли да го прочета? Може. Има един пич, който се казва Андрю Стот, който е, не знам дали е професор или една обикновен гай, но той пише една книга по темата и относно клоните казва, че те винаги са били асоциирани с страх и опасност и казва следното. Защото често доближават разума ни до точката на логическото пречупване, т.е. според него клона може да преобърне представите ни за здравия разум. Виждаш нещо, което наистина, макар и на пръв поглед човешко, тотално няма връзка с реалния рационалния свят. И това е, несъмнено води тая фобия от клони, която всъщност реално съществува, но е сравнително рядка. Ако говорим чак за заболяване, това е сравнително рядка. Как се казваш фобията от клони? Ако си скрол на разговор с теб, ще го видя обаче. Има фобия от клони. Да, има фобия от клони. Добре, нещо друго по темата, за конкретно за клоните, нещо, което така... Аз имам едно малко по-нетрадиционно мнение, може би. Mm-hmm. Аз смятам, че ако фанем са дечица, може би в днешно време ще е по-страшно, отколкото е било, да кажем, по времето на Стивен Кинг. 50-те години, според мен, клоните са били много, много, много така важна част от тези пътуващите циркове в Щатите. И общо взето появата на един клон в едно малко градче носило такова усещане за забавленията, които идва, че един вид той не е само просто клона, ами носи едно усещане, което ще донесе карнавала. И аз сещам за това на Рей Бредбъри, който според мен също нещо се задава, който също е част така, от вдъхновението на Стивен Кинг, за тия дечица, които като чуват, че идва цирка, това им носи, правим просто лятото. Това е най-хубавото нещо, което може да се случи на едно дете. И смятам, че едно време клоуните, каквито и такива тъжни да са били, нали, той до ден днешен клоун, смешното му е, че сам се пребива или някой него го бие със стълба или нещо, това дето ти спомена. Но смятам, че наистина е било нещо за забавление и именно това така се явява като при мен ужаса за тия дечица, че идва този символ на забавата, не само като клоун сам по себе си, а на това, което ще донесе със себе си. Да, и аз съм съгласен, че до някъде го има това. Клоните все пак тънчино не са някакви изначални страшилища. Обаче в много случаи те могат да събудят и някакво чувство за страх. Макар по презумпция да са забавни. Един от най-известните клони, реални клони, Джозеф Грималди, който мисля, че е живял горе-долу по време на така наречената регентска епоха в Великобритания, той, въпреки че е бил забавен човек с така някакъв имидж на клон, той обаче в живота си бил много тегово потиснат и с сериозни такива. Те, много комици са такива. Обаче, ако там при него да кажем примера по-скоро, че той в личния личен план не е бил толкова щастлив и весел, колкото в актьорски план. Примерно, ако вземе Чарлз Дикенс, в някои негови произведения ние имаме същите мотиви за цирка, за клоните, нали, които обаче също не са показани в някаква весела светлина, по-скоро в мрачна светлина. Така че и едното и другото го има според мен, но темата за клона, който може не само да разнива, но и да плаши, да потиска, съществува доста. Да. Мисля, това само последствие. Това е като лудия учен, един вид клона злодей. Да. Okay, добре. Даже съвременно, там миналата година ще се случи, дето имаше някаква епидемия от някакви кретени, които обикалят с клонски костюми, с ножови. Някои от тях бяха нападали и някакви хора. Епидемия. И имаше и да, появиха се на много места, включително и в Европа. Еми, как? Не, окей. Не знам. Интересно, защото бях използвали това като по въздушно капков. Някакъв. Едва ли не казах, че мога да е реклама кампания на новия център, исках, че това не е реклама кампания на новия център. Но по един начин също беше пиар. Иначе, друго важно относно клоните, ние за книгата не казахме друго, което така може би е хубаво да се подчертая, и това, че това, което ти спомена за Рей Бредбъри, е очевидно. Ние говорихме в миналия епизод за фолклорните традиции, mm-hmm. че съществуват. И тези неща са много важни в романа, те са в основата. Разбира се, темата за невинността, за порастването, за страховете и травмите от детството, които рефлектират върху възрастни и прочие, прочие, прочие. Нещо друго? Аз се сещам много плътно. А харесва ли ти книгата? Да, но ми харесва книгата. Фен съм. Има някои неща, до които как стигнем, ще кажа така
припомних си и сега и вече не ги усещам толкова добре, колкото като бях малък. Се усещаш други. Са вече си от старите почваш. Абе, възрастните не са толкова лоши, колкото ги помня. Като възрастен вече забравяне, както като беше дете. Да. Стария филм, 1990 година. Да, не, може би, ужасен или какво? Кошмарен. Кошмарен според тея, да. Окей, okay, според вас. Не бих казала, че най-ужасното нещо, което съм гледала, обаче гледам го, аз го гледах скоро пак и усетих се, че имам онази носталгия по колко беше готвен, като го гледах и по този начин асимилирам филма. Чисто филмово, естествено, нали, what the fuck, обаче в същото време ми носи емоции и чувства забравени отдавна. Аз съм го гледал скоро, няма и да го гледам, защото спомена ми е едно от най-страшните неща, които съм виждал. Много ме беше страх от то. И Тим Кари, според мен, е в ролята смазващ. Номер едно. Аз съм по-скоро съгласен, че не е трагедия, обаче не е добър. Горе-долу е много консенсусно мнението за този филм. Хората, които все още го гледат и изпитват някакво добро чувство към него, са хора, които по-скоро се осванят на носталгията. Mm-hmm. Този филм много, много силно работи на носталгично ниво и като сантимент продължава дори до ден днешни някакви моменти да са окей. За мен първата половина е pretty acceptable, хлапетата са много готино каснати. Обаче с възрастните вече става... Проблем идва във втората част, където филмът е пълна трагедия, наистина. Да, той се превръща в някаква мелодрама. Там проблемът е и друг, че примерно Тим Кари, макар той да е малко по-забавен и такъв... Не чак толкова на пръв поглед страшен, колкото новия Pennywise. Не, че не е страшен по принцип, предполагам, че е бил тогава. Когато обаче се появят във възрастната част, той също става смешен. Тоест цялата атмосфера на втората част е толкова нелепа, поради проста причина, че тези галфони, които играят възрастните загубеняци, са екшели тотални лузери, поне във филма. Те не са някакви неизвестни актьори, те имат някакви... Те са лузери не само във филма, то между тях няма абсолютно нищо. Те са хванати от кой беже хора. Бед актинг. Много бед актинг. Има една сцена в ресторант, в която вечерят. Тя е безкрайна. Напълен абсурд. Това е нещо, което просто можеш да спреш филма там и да хвалиш диска. И между време на един ефти се самоубие някакъв момент. Да. Защото... Това е, и аз съм съгласен с теб, че историята на децата според мен е окей, макар че в новия ми харесва доста повече, но при възрастните вече нещата, освен историята при тях, към края на филма, когато вече влизат в пещерата, то е някакво много комично. Те влизат там през една детска вратичка с черепи. Това е има... финала на двойката всъщност, да, преди паяк. Точно така. И има доста, нали, аз в принцип съм много за practical effect, но там просто всичко изглежда ужасно, наистина. В смисъл CGI е някакво много грозно съчетание. Да. И тотално убива всякаква атмосфера, която и без това... То се усеща, че бюджетът е бил доста по-обран и всъщност първоначално идеята е била да бъде поне 8 часов филм с по-голям бюджет. Даже Джордж Ромеро е трябвало да го режисира, крайна сметка той напуска, защото казва, аз не мога да събера книгата в там 3 часов филм. И Томи Ли Уолас, ми се казва режисьора, прави нещо, което през първата си поина, що годе работи, през втората се разпада тотално. И да, Тим Кари е доста як за своето време, наистина е така икона на телевизионния хорър. Освен това, филма се появява между две доста големи амбициозни телевизионни адаптации по Кинг. Ние си говорихме в миналото предаване за първата екранизация на Salem's Lot, която е края на 70-те на Тоби Хупър, която също е така 3-часова разгърната доста амбициозна адаптация на книгата и не е лоша всъщност. След това идва Тон и след него правят Сблъсък, който е също доста дълъг и амбициозен телевизионен филм. И от тези три, то със сигурност е най-слаб според мен, макар да е в колективното съзнание на феновете сякаш е почтени чувства си го спомнят. Смятеш, том чисто като филм е толкова не окей и въпреки това е останал като едно от най-емблематичните неща, снимани по Кинг. Според ако мен, беше малко по-окей, той щеше да изцепи много повече. Той е много, много коректен политически от точно обратно на книгата. Много е детски наистина. Той работи добре за един зрител, който е хлапе, не работи толкова добре за един пораснал зрител. Макар че когато излиза всъщност прави доста добри рейтинги и хората пенсино го харесват, но устарява лошо. Ами на мен това, което не ми харесва в Тим Кари е, че той като... Значи той през повечето време наистина е само клоуна. И аз не го бъйвам, когато... Не му вярвам, когато се превръща в нещо друго. И това за мен просто тотално изпуска основната идея на клоуна, което е, той не е просто клоун. И това е нещо, което още спомням си първия път, като го гледам. Аз съм гледал само веднъж, малко след като бях прочел книгата.
И това доста ме разочарова и не ми беше страшен. Може би просто не съм го гледал, нали, през 90-те, когато не съм бил роден. Аз мисля, че там идва грешното схващане, че Пеннивайз е само клон, понеже те наистина го помнят само по този начин. Само това е... Да, наистина. И за новия филм всъщност очаквах, че доста хора... Много хора, които питах преди да вляза в киното, мислеха, че Пеннивайз е просто клона. То ми е едно друго объркване. Сериала много, много подвежда хората, им създава някаква фалшива памет по отношение на книгата, защото повечето хора си мислят, че книгата през първата си половина е детска част, през втората си е възрастна, както е сериала. А то не е. Книгата през цялото време преплита двете действия, което е едно от най-яките неща всъщност. И много често съм срещал хора, които казват, аз съм чел примерно тази част само с децата, когато няма как да си чел само тази част с децата и прочее. Да, то това е случва. Освен това, в книгата, т.е. Пеннивайз има може би в цялата книга един-два момента, в които пуска някоя шега. Той не е толкова шарен и весел, колкото в телевизионния филм. И това е един друг момент, който създава проблем с начина, по който се възприема новия филм. Хората очакват Тим Кари отново, защото съм. Смята, че това е правилната интерпретация на Пеннивайз, тя не е непременно. Аз повечето хора им харесва, бе. Да, там е работа, тя е яка. Ама аз не мисля, че има толкова от тези нови, от хората, които сега гледат толкова, които са гледали задължително и стари. Еми всъщност, ако говорим за Америка, мисля, че я бях чел някаква статистика, че 70% от хората отишли през първи уикенд на новия то, са хора гледали стария филм. Много се ослани на носталгията, обаче те са харесали филма въпреки това. Тоест, надявам се, че повечето хора, които гледат новия филм, си дадат сметка, че трябва да очакват нова интерпретация на романа, а не според ремейк. Мен повечето фенове на този филм ще са такива, които не са чели книгата. И за книгата специално не знам. Мисля, че направим по-скоро обърнат към тях. Това вече не знам. Със сигурност се обърнат към носталгията по самия франчайз, защото нали, говорим и за книга, и за филм. Вече дали доколко процентно, нали, кой какво е чел и гледал, нямам идея. Получава се нещо като с Годзила, поне тук ни тропат разни хора. Ето отиват да гледат Годзила и викат, ама той е Годзила, що не е лош и да го трепат. Въобще даже нямат идея с концепцията. Ауч. Ауги. Вмъкване леко. Да. И само да не изпусна, поне спомена Тоби Хупър, мисля, че той почина между двете предавания. Да. Нали? И Джордж Ромеро и Тоби Хупър си заминаха тая година. И Хари Дин преди няколко години. Да, и Хари Дин Стантън. Браво, депресирани. Да ги изпратим с... Благодарим за нещата, които са ни дали. Не му го дай, само ще си играеш с кърци, ще пречи. Не му го дай. Не си пи на кола. Малко дете с тия балони. Ние леко сегвейнахме към новия то всъщност, така че може да кажем, че ето на. След хибернация, нали, 27 години. Знаеш, някакви хора сега обясняват, филма излиза след 27 години точно, Inception. При условие, още като обявиха премиерната дата, беше очевидно, нали, те не са го целяли най-вероятно, просто е случайно. Много неща има въртнати около 27 в цялото нещо. Има неща. Дали е случайно? Клуб 27. Актьора, който да играе Бил като възрастен в Стар, то се самоубива на 27 годишно. Да, той е в Клуб 27, да. Mm-hmm. Да. Брандън къв беше? Някакъв. Брандън е релевантен. Да, той всъщност се самоубива точно, защото не мога да направи кариера след то, реално. Изумително. Anyway, да. Но от старите, може би единствено... Да, от старите хлопет единствения, който май направи някаква щогода кариера е Сет Грин. То па една кариера. Правя ли? Робот Чикън. Окей. Робот Чикън и Остин Пауърс. Нека да всички деца. И Остин Пауърс. Не бе, хлопета са супер във филма. Аз много харесвам Бен, особено много ми кейф, защото е много такъв... Не разчита твърде много на... Някаква така самоцелност драма с това, че непременно, защото е дебел, нали, трябва да го правим, нали, това да му е драмата. Не, той имаше много по-различни проблеми, което беше готино. И там що горе се получава, но рекур за стария филм. Новия. Новия е супер, мен много ми харесва. Мисля, че аз най-много го харесвам от всеки, с който съм говорил. Той не е съвършена адаптация, обаче напипва много важни неща от книгата, които на мен много ми харесват. Най-вече историята на децата. И много ми харесва, че тя през цялото време това как се шегуваха връзката между всички. Когато бяха в група, много ми напомняха на Бъди с мен, филм, за който говорихме и преди, Бъди до мен. Да. И това много, много ми харесва. И така, тяхната история малко имаше моменти, които ми напомняха и на филми на Спилбърг, тая носталгия детска, която беше много добре предадена. И ми работеше супер. Някои неща с клона ми бяха off-putting на моменти, но като цяло... За мен новия филм то е малко като капитализма. В смисъл, не е най-доброто възможно, най-доброто, с което разполагаме за момента. Да.
Имам аз някакви драми с филма, аз ще отида да го гледам. Демокрацията не е ли? Не знам, Дринка, обясни. Кажи, хайде. Идеално сравнение, не знам. Не, защото като го гледах всъщност, няма друго. Не бих казал, че не ми хареса. Филм ми хареса, не е лош филм сам по себе си. Това, което казаха и в анкетата, и мисля, Алфа го спомена, мисля, че го спомена и Слави, което като проблем на филма и за мен присъства без никакъв спор, и то е самоцелния хорър в филма, който залага повече на jump scares, отколкото всъщност на някакъв съспенс и някакво напрежение, което е по-емоционално, не толкова шоково и звуково. Това е сериозен проблем за мен. Това беше сериозен проблем и в предишния филм на Мушети, който се казва Мама. Мамата си трака. Мама който... е доста як. Аз не харесвам Мама, честно казано. За мен Мама беше филм, който изглеждаше визуално супер, беше адекватно режисиран, но стана адски банален през втората си половина. Беше много повече като някакъв Тим Бъртън за бедни с елементи на Гермо Дел Торо. Там не ми проработи сценарно изобщо. Финал е малко доста трудно. Но беше компетентно заснет филм. До толкова, поне беше файн. Значи, да кажем, че Oh my God, Дринов е гледал то в къде? Нью Йорк. Днеска касна. Това е добавена стойност. Благодарим ти, това е добавена стойност. Днеска касна. Да. Върнах си, но се радвам, че се върна. Нашия диван ще ти знаеш, че моето присъствие осмисля тук вашето. Кажа така, аз тук редуцирам функциите на вълновото ви съществуване. Много си скромен винаги. Дай, кажи за филма. В Алан от Драфхаус го гледах, които пускат само нашите филми. Човече, Оги ме замерва. Не гледай да шумиш с това, копеле. Оги, защо ми подаваш неща? Понеже знаеш, че ги приемаш въпрос. Искам да кажа, че там ни викнаха половин час по-рано. Влизаме в залата половин час по-рано. Я сказам, ни викат половин час по-рано. Преди всеки филм пускат нещо свързано с това, което ще гледаш. Имаше 10-те най-уирд екранизации по Стивен Кинг, някакви клоуни ходят, правят много любопитни неща. С Весто си говорихме, пуснаха реклама на New Kids on the Block, някакъв албум. Това е яко, да. Това, защо, това, да? Плюсното лайно насред всички такива то-ориентирани неща, които видяхме. Новия албум на New Kids on the Block, естествено, нали, имаше много яки моменти в филма. Много, много любопитно са го измислили хората, но да се върнем на темата, да не се отплесваме. Децата работят, защото имат химия помежду си и защото са така много добри актьори, според мен. Да. Шегите са супер, те седат и могат да изнесат всичко. Шегите са супер. Като кажеш, половината с децата ме кефи, съгласен съм по тази причина. Тази е единствено, нито една друга. Това, което Благой каза за една от основните теми на нещото, за порастването, за загубата на невинността, аз не го усетих въобще. И с това ми липсваш. Този филм е един от най-схематичните хорър филми, приемете го добре или зле, всеки както желае. Просто кажеш, имаме 6 актьора, затова 5 минутки предистория от какво го е страх, какви са му родители, какво го турмози, това. След това ще имаме някакъв проблем, конфликт между тях и след това накрая ще се съберат да отрепат злото. Абсолютна формула, по която снима не Холивуд, ами не знам. Всяко едно такова подобно произведение. Не казвам, че романа на Кинг няма подобни схеми, но там беше много любопитно това, което Благой каза. Редуването... Преплитането, да. Не мога да разбера каква е идеята. Тоест, аз мога да разбера откъде са изходили да го разделят на две. Едното да е за деца, другото за възрастни. Има нещо любопитно в тази идея, но според мен се губи нещо от едно от най-важните неща в този роман. Аз не мисля, че се губи заради това, че е разделено. Аз съм напълно съгласна с Митю тук до мен. Митю учите. който казва, че са страхотни децата, наистина шегите са супер. Аз никога не съм се кефила на Рич толкова много, колкото... Той беше навредно. Той беше скандално добър. Но в същото време не ми стигна това, което видях. Не ми беше достатъчно, че се мериха с камъни и че скачаха в реката. Бяха страхотни моменти, красиви, да, чувстваш се готино в тия минути, в които ги те гледаш, но всичко друго ми беше наистина малко като схема. Губеше се това, че възрастните не помнят разни неща, че
съзнателно или не, не гледат. Изобщо няма да казвам какво е в книгата и какво е в филма. Чисто като филм беше окей, но не ми въздейства на тези ниваната, които очаквах. Смятам, че наистина страшните моменти бяха прекалено направени да се вика, да се покаже колко е страшно. Наистина сякаш си пълен малумник и не може да се схванеш, че това нещо ще е страшно и без да е толкова изкрещяно в сцените. Бяха очевидни, бяха и самоцелни страшните моменти. Имаше и добри сцени, между другото. Много ми хареса сцената с Бен в библиотеката, цялата сцена, включително и обезглавеното дете, но и главата в дърветата, която той разгледаше албума, това беше супер. Mm-hmm. Имаше някакви моменти, които мен искрено ми харесаха. Освен това, за мен първата сцена с Джорджи е чук. Абсолютно. Мисъл, там нямам никакви. Там книгата и филма са едно. Да, да, да. Беше супер направено. Аз исках да почнем по-скоро с положителните неща, но почнахме да изсипваме. Положителните, аз смятам, че почнахме с положителни за хлапетата, които са страхотни. Аз съм напълно съгласен с вас, че хлапетата са много добри. Диагонален филм много като сюжет. Книгата всъщност отсъства до голяма степен поради факта, че няма митологията и метафизиката, да, на книгата изобщо. Сега, не мисля, че е проблем на тая екранизация това, че ги няма възрастните. Да, отнема се от това, но предвид целта. Да, но преди целта на филма да бъде все пак по-разгърнат, щом ги няма, окей, следващия филм сигурно ще има и двете. Още така обещават. На мен много ми хареса, всъщност, големия проблем, големия въпрос беше дали Бил Скарсгард ще направи добър Пеннивайз. Още като се появиха първите снимки, имаше така спорове. Да, вие сте да или не за Пеннивайз? Аз съм твърдо да. Мен ме кефи доста, да. И мен, да. Мисля, според мен е номер едно човека. Физиономията му изразява супер много. Деливерито беше уникално. Не преиграваше да, в много моменти. Даже можеха да му дадат повече шанс да не го... Да. Ама това беше любопитно. В смисъл, да, имаше малка роля, но като че ли не си го представям да има повече. Повече щеше да дойде пресолено и пак щеше да открадне. Не, просто да не го отиждаме. Аз също не бих отказал още 5 минути с него, но за първ път, според мен, Pennywise го виждаме като shape-shifting alien, който се опитва да имитира човек. Това при Тим Кари го нямаш. Тим Кари наистина, който някой го каза в анкетата, която беше преди малко, че Тим Кари наистина е по-скоро някой педофил, който се облякла като клон, за да чука деца. Докато той на Скарсгард беше кричър, който на момент се държеше детински, инфантилно, много чаровно, много крипи, но във филма работеше това, той е крипи момент много. Във филма работеше това, че той е такъв какъвто е. И между другото, паралела, който много хора правят с Джак Никълсън и Хит Леджер, е удачен до толкова, доколкото наистина стария Жокер от Батман е по-смешния, по-забавния, новия Жокер е по-психопатичния. И това го има като някаква степен, като паралел. Може да е продукт на времето малко. Безспорно е продукт на времето. То е следствие на това нещо. Това няма как да се отрече. Но беше готино и това е един космически ужас общо взето на той. И то беше подкрепено и накрая с леговището с тия реещите си деца. Тук всички се реем и аз като бях малък, нали, реят се по водата. Не знам, що така си го мислих нещо. Това е било по... И това като го видиш... Как летяха и си беше скери, беше извънземно, не е традиционен, чай, че си изплюх от взор, традиционен такъв ужас на педофила, нали? Да не го казваме, се едно е лошо, нали? Защото всъщност не! Се обадят от дружеството за защита на педофилите клони, ще ни го бъдат ПСЛА. Не искаме да обиждаме никой. Така се е. Това с реенето накрая го няма в... А, така. Авто, правам. Сега прибери някъде да не загрузява ефира. Чакай, че разваляш кантини. Ами тогава. Да. В книгата това го няма изобщо, но не ми пречеше, че интерпретирали по нов начин. Обаче все пак ми липсваше тая метафизика, която според мен е... Сега, не тъпо да си говорим колко по-як или колко по-тъп щеше на филм да направи Кари Фукунага. Да. Но Кари Фукунага най-вероятно щеше да вкара елементи от тази Лъвкрафтова... Това е Лъвкрафтов елемент. Аз усещах нещо, може би имал повече съм внимах, нали? Не беше достатъчно, нямаше го изобщо... Имаше един момент там така наречения макровърс го нямаше. Не казвам, че трябва непременно да имаш костенурката. Имаш за цялата... Говоря за цялата метафизика на книгата. Костенурката и без това беше за толкова. Не, ти не ме слушаш, Копере. Казвам ти, че нямам нужда от костенурка, имам нужда от митология, от разгръщане и малко повече бекграунд на тия същества. Независимо дали разбираме много или поне малко. Това е проблема за книгата и за екранизация. Според мен един такъв филм Пеннивайз ще работи повече.
като знаем по-малко за него. В... колкото повече ние пак знаем, то това е яко, че ние и в книгата знаем по-малко за него. Само знаем, че идва от някакъв паралелен свят. Да, няма значение не искам това. Повече. А в книгата това работи добре не за друго, защото има много силна мотивация с персонажите при среща с то, именно ритуала Чуд. И този ритуал го нямаше изобщо във филма, а беше важно, защото тая битка на волята и на, нали, на силата, която е много повече, всъщност тя изобщо не е физическа, тя е изцяло емоционална. Това беше есенцията на книгата всъщност. И този Lovecraft елемент също беше много важен за романа. Освен това, в версията на Фукунага е трябвало да присъства един паяк, е трябвало да присъства под формата на нещо подобно на морска звезда, много близка до Lovecraft като кричър, което създава едно чувство за нещо далечно и странно и уирд. Не знам. Аз съм окей с този финал, защото този финал работи за този филм. Просто си мисля, разсъждавам на глас колко по-интересен и специален филм ще направи Фукунага. Нямаше да се гледа много. Защото нямаше да се гледа много, между другото, Фукунага ще направи един много по, нали, експериментален филм, но по-добър филм, защото просто е по-добър режисьор. Да, относно други положителни неща, на мен ми хареса музиката на Бенджамин Уолфиш, която във филма я усетих, но извън филма още по-добре ми влезе. Успях да изсвиквам така със слушането. И разбира се, оператора, който се казва, примерно, Джон Хун или нещо такова. Той е кореец, който работи с... той е работил над филми като Олдбой, нали, което само по себе си достатъчно. И винаги прави ужасно красиви изпипани филми. Ти пак си вадиш окото. Не, сори, аз... Не, аз вече съм час. Не искаме да имаме тук някакви... Да. Мен звуковия дизайн на мен скефи много и то най-вече това, че всеки страшен момент, всеки jump scare беше точно преди това, особено в IMAX-а имаше някакъв звук, Кристофър Нолан звук, който много ме дразнеше след средата, просто тотално спря да ми е страшен филма. Но аз нямах проблем с това, аз не исках този филм да ми е страшен, мен не ме е страх, дори като си съм чел книгата, страшната сцена, която винаги много ме е плашила, беше тая, която филма беше направена изключително с в банята. С изплискването на кръвта с Беверли. На мен много ми хареса тази сцена от филма. Това е нещо, от което по принцип ме плашила книгата. В филма страшно ми беше единствено... много ме оплаши момента, когато гледаха диапозитивите и той изскочи. Това просто целият ред подскочихме с... много беше, подскочихме. Беше готина тази сцена. Това беше яко и много ми хареса на мен накрая, като се биеха с него. Значи аз съм съгласен с теб за ритуала, много ми липсваше това. Ние сме си говорили, това е много любим момент от книгата. Много специален. Искаше ми се да видя как 15 годишни деца се напушват и отлитат в космоса да се бият с волята си срещу чудовище. Но начинът, по който го бяха направили, според мен беше достоен. Това, че се биха с юмруци с него, беше много окей, яко. Беше окей. И да, ефектите накрая също ме изкипиха, как той се променяше спрямо всички, нали, страховете им. Доста яко. Подразним относно каста това, че Майк беше всъщност ощетен. Доста пренебрегнат, тъй като Майк е човека, който е... Той е не зубър, но той е библиотекара, който изследва историята на това. Да, това беше за... И той има книгата, която... Да, и те го бяха прехвърли върху Бен. На мен Бен... Трябваше да покажа, че той е интелигентно. Няма достатъчно време и не са... Решили се, че ще заложат. А може ли този филм да работи, ако бяха махнали един-два? Да, примерно Негъра. Е, не, именно това... Това е в книгата имаше важна роля. Не стига, че е много по-важно. И то имаха да го махнат. Това беше шега, Гайс, и беше за шега. Да се обадим веднага на защита... Друго казвай за защита. Не само, че беше шега, но беше опит за преход към рекламна пауза, но да. Относно дизайна, нещо за Pennywise пак, относно това как изглежда всъщност и това, че има ренесансови, средновековни, викториански елементи в дрехата. Има, как се казва, има плисе ли се казва това? Това е от елизабетинската епоха ги правиха така. Аз му викам на това, не знам обаче... Ето го имам го тук в моята тениска, която купих от Нью-Йорк. Ето да, видиш, това е плисе. Изглеждаше супер, супер такъв old school, в смисъл показваше съществото като нещо древно, което си е улавило елементи от различни епохи. Ги е трупал по себе си, което е много, много симпатично. Другото, което ми хареса, беше, ние всъщност в рекламната пауза Елфа съвсем удачно спомена това, че Стенли е най-скучен образ във филма. Той е скучен образ, сравнително скучен и в стария филм. В книгата единственото наистина смело интересно нещо, което той направи, беше, че се самоуби. Да, така че той не ми беше толкова, нали, интересен. Това, което беше интересно при него, беше страха, който бяха показали, че има. Да. Тъй като това е естетиката на това същество, което той вижда в картината, го имаше и в Мама. Да. В много подобен, силно вдъхновено е от... И шегата с това беше супер. Шегата с кое? С секси ли беше? Да. Секси ли беше? Да, копере! Супер секси беше! Всъщност той
Мушети се е вдъхновил от този, как се казва, Амедео Модиляни, който прави... Той е модернист, да. Който прави точно такъв тип картини. Като му ги видиш неща, си кажеш, how fucked up is that, нали? И е готино, че такива препратки към изкуство и към история присъстват в филма, което се връзва много и с книгата, защото и книгата е с много препратки. Да. Може да не са идентични с тези в книгата, но предава до някаква степен на тази атмосфера. Да, да, във филма. Да. Okay. Макар че честно казано, Stranger Things, приемане сериал, който също от 80-те, но много по-добре предаде тази епоха. Много по-добре беше. Така, е, той имаше и много повече време да го направи. Аз усетих 80-те още в първите там срещи, с като играеха ролплей. Като си говориха за комиксите, нали, целият диалог веднага усетих епохата. Тук беше добре направена, но нямаше атмосфера. Не знаеш, че кичурите, които са правили Stranger Things, първо са имали идея да правят то. Да, братя Дъфър. Warners, да, и ги режат и казват, че не братство е достатъчно. Братство Дъфър да направят. Сега яд. Но пък аз четах, че ще има Blu-ray версията 6-15 минути по-дълга и ще има всъщност сцени с децата, не с клоуна. Което може би една идея ще подобри някакви неща. Макар че сцената, която четох, че ще бъде добавена, е бармицата на Стан, което е. Това не искам да го виждам. Това няма да е много любопитно. Това не искам, няма ще има 15 минут на... Не знам сценария, не съм го чел, извинявам се. Не, бе, вървим си правилно. Нещо за човешките злодеи. Да, добър въпрос. Хенри Бауърс беше огромно разочарование. Не, Според мен, чай да не объркам имената, той беше дето баща му беше шериф и беше Хенри Бауърс. Той момент беше Той беше супер зле тоя. Не, обаче момент... другия, дето изчезна... Патрик Хокстетър. Да. Според мен той беше много симпатичен. Не, човек, точно това беше проблема. Когато каснаха Патрик Хокстетър в ролята, когато обясниха, нали, че бандата на Бауърс ще има, нали, ти си кажеш супер. Един от най-гадните и такива супер уирд неща в книгата беше всъщност точно Хокстетър, който имаше не само, че беше социопат с някакви хомонаклонности към самия Бауърс, но Бауърс се плашеше от Хокстетър. Това е защото го нямаше в... Той се появи само за да умре във филм. Мен ми хареса той момчето как... Той самия е файн. Той беше каснат файн, просто убиха го някакви зомбита в канала и това беше всичко. Факт. Цялата тяхната банда изобщо не беше направена както. Ужасно беше това, че... Той беше един русоляв... Виктор Крис и Белч. Белвоч. Тях просто ги нямаш. Те присъстваха като някакъв фон. Те имаха много по-смислена роля в стария филм, всъщност. Да, то проблема е, че в книгата на Кинг наистина всичко е толкова по-черно, че то дори стар рейтинг няма как да бъде пресъздадено напълно. Защото Хенри Бауърс, въпреки че беше садист във филма, той в книгата е доста по-брутален. В смисъл, човек издълбамо на Тонаш Кембето някакви инициали. Да, бе, това беше супер. Именно, да. Това го имало в книгата и беше направено супер, но... Но той нямаше, освен нали, това една сцена с баща му, той нямаше никаква мотивация за нещата, които прави. Просто беше... Освен това, той е много дълг. По-систематизично турмози всички. Той реси с баща му, също реси си. Да, расизма го бяха махнали. Да, това го нямаше просто. Беше важно. То вярно, че расизма е много по-релевантен към 50-те, отколкото 80-те, нали? До някъде файн, да. Обаче, Хенри Бауърс се появи само за да бъде някакъв временен, нали, такъв, някаква времена заплаха и накрая по някакъв супер налеп начин уж умря, той очевидно не е умрял. Да. Не показаха полудяването му, не показаха смъртта на другите двама. Нещо, което можеше да се влезе в 5 минути и пак да го има да додаде повече. Да, така е. Зле беше. Да, това в момент не ми хареса също. И на мен не ми харесаха. Но пък родителите ми харесаха, примерно майката на Еди, въпреки че тя беше също доста за малко. О, това беше яко. Това беше яко. Хареса ли ти майката на Еди? Да, майката на Еди беше супер. Може и една целувка и за мен. Не, тя беше супер яка клип. Готино беше яка. Това, че те показаха възрастните като някакви out of space, fucked up да, хора. Да, почти имаше бащата на Беверли и се чудех дали не в някакъв момент дали не са го измислили клона да се е превърнал по някакъв начин в него. Нали? Винаги се питаш тези неща и това е... Да. Това е малко психологически ужас, който ми хареса, но ми се щеше да има повече от това, защото наистина съм съгласен, че имаше прекалено много jumpscares, които след един момент то просто се уморяваш и спират да са страшни и просто си казваш, искам нещо по-бавно, нали, по-различно да се случи. Цялата тая педофилска линия на бащата на Беверли беше смислена по отношение на самата героиня, защото тя е момиче, което съзрява. И сцената с банята очевидно е, нали, може да се приеме като метафора за менструацията, макар че филмово беше показана като препратка и към Кери, и към сиянието. На мен, честно казано, не ми допадна това, че беше прекалено кървава. Малко излезе over the top, в крайна сметка. А и Майк трябваше да стои отвънка цял ден до тия чиста вътре. Завалията, да. Но и в старата версия тази цена беше много файн. И в старата версия също имаше сексуален елемент. Самата Беверли, София, каква беше там?
мацката. Тя беше супер, много, да, много добре. Не ми хареса, хареса ми това. Тя е доста по-зрява Беверли от предишната. И цялата тази линия с отрязването на косата беше супер. Това, че тя искаше отново да бъде по-малко жена в очите на баща си, което е яко. Според мен даже при нея е много по-трудно да... Този опит да не бъде жена, понеже предишната Беверли, тя е момиченце, тя е наистина много детинско изглеждаща, докато още първи момент, в който виждаш тая Беверли, не, малко не можеш да асоциираш да е на възрастта, на която си дори, тя е съзряла доста по... И не случайно има слухове за нея, тя си е сексуално зряла. А в училище наистина го има това едно момиче, в момента, в който започне да се развива физически по-бързо от другите, естествено и лепват някакви етикети. Това е класическата ситуация. Някакви пъти лепват и някакви болести. В нейна връзка, според мен, беше направено добре. Аз поне го усетих. Нейното така привличане и към двамата, естествено към Пелтека. Бил... Е, така ли се говори, бе? Беше... От комисията на защита на Пелтека. Така му е прякора. Ай, моля те. Пелтека е, да. Истинската любов. А черното и чифлото, какво ще кажеш за тя? Аз се какво беше емансипиран от това коментар. И за женката, да, съответно. Да, да, да. И, и за дебелия. С Бен си каже. Дебелия. Беше готин. Според мен връзката между тримата я усетих истински. И поне си говорихме, че няма да има сцената с секса, а след това с Весто говорихме, че все пак имаше по някакъв начин представено, макар и обърнато. Той тук Бен я целу на нея, като я целу на истински. Тя се... А, имаш пит, като тя беше в смъртежни щетини, да. Тоест, това е един елемент от книгата, който аз открих по различен начин във филма и според мен работеше и го усетих работи. Със сигурност беше окей, между другото сцената в книгата с оргията няма да проработи в този филм, със сигурност. Абсолютно, да. Аз не виждам как биха допуснали. Тя изведнъж стана скандал на тази книга 20 години, 30 години по-късно. Някакви хора изведнъж усетиха, че някакви деца се чукат в книгата. Тя в книгата ги съблазнява всъщност, не те нея. И е важен момент, да, аз нямам проблем с тази сцена, не защото е тази сцена, просто защото имаше някаква подплатеност. Тук беше добре това. Стига толкова клони и неща и прочие циркове. Последни думи, гайс, преди да бъдете застреляни. Аз имам един въпрос, нямам последни думи. Кажи, очаквате ли втора серия и с какви така очаквания и очаквате? Очакваме, естествено. Така ли с нетърпение? Много дискусионно завършване ще бъде. Да, да, очакваме втора серия. Да, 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 нямаш търпение да ходиш да гледаш някакви. Не, нямам търпение да я гледам. Просто надявам във втората да имаш повече връзка с миналото, надявам се повече от митологията да се развие. И това, което реално продаде филма сега, маркетинга, който беше партизанския маркетинг и разбира се носталгията, този път случай няма е толкова важен, колкото това е успеха на първи филм. Да. На мен ми хареса, че филма работи сам по себе си, няма нужда от продължение, така както завърши. В смисъл, има къде да се вмъкне продължение, но окей, да го гледаш сам по себе си, това ми хареса. Ако не беше изкарал пари, ще да съм окей. Хубаво, че не завърши с джъмскер, това беше вау, вау, браво, браво. Очаквах накрая да скочи някаква нещо. Не, любопитен каста, нямам търпение да... Започна да се появяват разни неща, да. Значи имам търпение да те излезе филма, наясно, но... Добре. Еми аз много съм ви благодарен за тези прекрасни последни думи. Мисля и аз да кажа последни думи, но предполагам, че трябва да стане някаква магия сега. Ще стане ли магия? Аз не виждам да става магия. Ако не става... Има някаква мушичка в чашата ми, между другото, Копеле. Саботираш ме. Не, няма ефект. Аз виждам някакво... Няма ефект. Jesus. Има това ефект. Е всичко, приятел. Ти супер прост, вижте се появява. Е, нищо не се... Е, как да не се появява? Дрилов, която е шекстейнска, да? От Америка. Е, виж,